вечер, скъпи гости! Good evening, dear guests. Добре дошли на последната неделна шоу вечер на любимия ни фестивал. Welcome to the last show of our beloved festival. Хубавото е, че утре пак продължаваме с Goodbye Party във Варна с част от звездите Лео, Роса, Марта, Алаин Руеда и Екатерина, както и всички, които са останали и не им се тръгва във Варна на яхтения клуб. The good news is tomorrow we keep going with the Goodbye Party in Varna with some of the stars, Leo и Rosa, Marta, Aline Rueda и Екатерина Мик, and all of you who don't want to go back to reality. И преди да започнем шоу-програмата ни, искам да ви представя хората, които се грижат този фестивал да се случи по начина, по който сме го направили. Да заповяда стафа и да го аплодираме. Благодаря на Дарин, Криси, Стелю Дежестел, Мариан, Жаки, която днес ще танцува за вас, Велизар, на който му мина вече шоуто, Миша, Бети, Пламито, вдигайте се ръката да видят кои сте, заповядайте малко по-насам, Вили, Таня, Мариана, Дани, Цецо и Цвети. А къде е Мартин? Мартин, главният организатор на фестивала, моя съпруг, който винаги остава в сянка, но пък е изпопремъкнал всички неща на плажната фиеста, после до бачата залата, пак до плажната фиеста, пак до бачата залата, защото вие искахте по-голяма бачата зала и по-голяма плажна фиеста, така ли е? Бебе, къде си? Да си представим, че Мартин е тук. Аз, Мартин и целият ни екип искаме да благодарим на абсолютно всички наши артисти, които са супер зареждащи, изпълнителни и точни. Аплодисменти за тях. Искаме да благодарим на диджеите, без които настроението няма как да се случи. Аплодисменти за диджеите. Аплодисменти за тази прекрасна база, на която танцуваме на открито в толкова много зали, тази прекрасна сцена. Аплодисменти за Варненски свободен университет. Да благодарим на нашите видеооператори и фотографии, които така бързо се справят с всичко и професионално. Благодарности за тях. За всички, които качват всичко, което е съответно направено от нашите фотографии, аплодисменти за тях. Аз искам да поздравя лично, това е нашето семейство, голямо. Искам да поздравя и моята майка, която преди гледаше детето ми, докато аз се салсирах тук, а сега помага активно. Браво на майката ми! Моята майка! Аплодисменти и за този Левент тук, който беше на 3 годинки, когато започнахме фестивала, нашия син, а сега помага активно. Абсолютно всички имат много задачки, така че отделиха от своето време, за да мога да ви ги представя, да може, ако има нещо, да ги набиете. Шегувам се, естествено. Някои от тях са за абсолютно първи път тук, но дадоха сърце и душа да се случи този фестивал и аз наистина съм хиперблагодарна. Хора, прекрасни сте. А сега може да заемете вашите места, за да може да изгледаме нашата шоу-програма. Аз искам и да благодаря на моя колега водещ. Thank you, Mimi, for being awesome. И най-вече на вас, скъпа, прекрасна публика. And dear guests, thank you for being here. It means the world to us. Аз искам още едни аплодисменти за нас водещите, моя милост Мими и негово светейшество, Цецо. Huge applause for Mimi and Marta, their unstoppable force of nature.